Това е хотспот от Русе. Как се казвате? Алекс. И Алекс. Чакай. Не ми казвай Алекс. Мариела. Мариела, добре. Две на едно. Коя песен си избрахте? На Maroon 5, One More Night. Кога ще поздравиш с нея? Ами сестра ми. Как се казва тя? Алекс, нали? Беси. Коя ти е срамел да дойде до тук, за да си поръча песен? Защо? Ами не знам. От какво? От нас? От мен? От какво? Публиката. Публиката? А, добре. Нищо, вие ще я навиете. Да. Какво ще я пожелаеш? Ами, много успехи през годината, която ще започне, особено с английския. И да не е толкова срамежлива. Да. Абсолютно. Ти кога ще поздравиш? Ми, не знам. Как не знам? Една моя приятелка, Кико. Какво ще пожелаеш? Ами, ще й пожелая да успее този път с училището. Що, какво става с това училище? Ами нищо. Просто успява много, но ще успее. Немски пожелавам да го прави този път. Така, ти кога ще поздравиш? Ще поздравя една моя приятелка. А как се казва тя? Мария Виктория. Мария Виктория? Мария тире Виктория? Да. Що се казва така? Ами така са решили родителите. Това е много готино. Какво ще й пожелаеш? Ами ще й пожелая да е жива и здрава и много успех в училище.